Дами господа, това е Slender Fortress. Вижте, мали, тук как не е. Креп, моля те ме казай, че само аз съм единствения. Добре, дами господа, аз умрях. Ох, как мога да се фанал за корема, се много е умрял. Та че умрял, да е. Адо, после кажи, свирни като... Тук съм, момче. Свирни като... Сайде, минута такъв. Мисио, много слабо се чуваш. Сега чувам ли се? Пак си слаб. Чувам ли се, бе, момче? Много слабо се чуваш. Не знам защо. И... сега ще снимаме... Аз между другото съм качил на Dead Run, той сега ще в момента се качва. С този, ако е хубав, може и него да го кача, зависи. Но сега ще направя един такъв клип. Важно е неопасно. Аз се върта в кръг и аз не знам, защо да ми го просто се чуя. Между другото, моят приятел Сашко също се опитва да прави клип, той също има програмата, но нещо не му се получава. Но нищо, ще му стане. Сашко, чакай да ти помогна. Шиба! Оста! Мръсен! Дева! Грозен! Дева! Мръсен! Грозен! Дева! Мръсен! Грозен! Дева! Мръсен! Грозен! Дева! Добре, дами и господа, сега почваме, но това е, между другото, може да е Слендърмен, тук трябва много да се паза. Между аз, за да го пусна, исках така да се побавя малко. Но сега... ти с моя оръжие си. С бухалка. Ето, моят приятел Сашко се сме, Сашко с мен идваш. Чакаме другите. Не чакаме никой, бе. Няма, чакаме, нещо колко бързо. Добре, дай ходим двамата, и с този скал. Няма се движим, бързо, се движим. Чакай, аз си го изключвам, ти си го впусни. Ела тук. Пази! Но в същото време напрежението в граничния район нараства, тъй като близо 800 души стоят от гръцката страна. Намерих! То, намерихме, Сашко един. Държави, които не са на и влез. Добре, господа, просто трябва... Пада ни нещо, бегай! Тук. О! Дами и господа! Не, тук. Попадахме на задъна на улица! Да, попадам, тук е много кофти. Нищо не знам къде ама... Аз съм тук, за теб съм. Приятел, Хора... аз не знам на къде върва. Тук вървим, трябва да намерим тези... Ето разписание намерих. Намери. Тук имате? Не. Иначе имаме. Фенера ми свърши. Аз пускам моя. Дами и господа, аз не знам какво има тук, но... Ерик. Бацка, къде отиваш? Тук съм, бегай! Що, по? Идва на... Ето тук трябва, може би е боса. Да е... Какво става? Какво става? Дай господа, какъв е този друз? Какво става в името на Бог? What the fuck? Какъв труд бе, момче? Дева! Сашко и двамата умрехме. Това направо ми изкара къла. Дай ми господа, умрех. Адо, кажи стоп, като трябва. Ела, Мишо, ела! Дай. Колко време стана? Аз съм тук. Колко време стана, момче? 6 минути. Какво щеш? Що? Питам. Не на тебе. Що така? Що се биеш така, пичо? Тежко, си... Окей.
Филип ми звъни. Алфица. Да. Какво? Я опитай с домашните заповедания. Да опитай го с домашните заповедания. Един ден. И сега реши да ми се обадиш. Добре, да ми стоя тук едно утро. Пати лъжец си. Май! Спок, айде. Ама, чакай, аз си говоря с Мишо и Сашко. Чакай, имам нов акаунт в това. Не, аз съм при баба ми и съм Катя.Виденова. Сега ще пратя... Ой, сега ще Весело е за Сори, мен. бате. Това ми си чест и ти. Да, знам Чакай го. да видя Защо? нещо. Това е Сашко. Това е Сашко. The fucking shit. Shit. Окей, аз съм Катя.Виденова. Какво щеш, бе? Това е много удря, девич. Пак. Бия. I'm the Ние бихме. Спорта. Не, казвам. Ало, излоги, деро ли? Гати, бе, дега. Гати, бе, дега. Гати. Християне, какво лъжиш, бе? Християне, какво лъжиш, бе? Не казва нещо такова, ема книга, бе, батите двойно. Той показай. Гати, бе, дега. Ай, казваш такова, бе! Добре, да ми тук е много трудно, имаме лоши спортсменства. Дашко, къде си, пичо? Ай, ти си при мен, добре. Айде с мен! Ела на тук. Ела. Намерих едно. Не, Мишо, тук съм. къде си? Аз съм буснал моя. О, бяга и Слендърман! Мишо, ти нали не псуваш? Не, Нали не каза, че дядо ми е луд? не, не си го Чуеш ли? казвам никога. Не ти, бе, човек. Не, ти не си го казал. Абе, аз ти казвам, че брат ми мисля, че ти си казал на... Не, Това. защо? Защо? Ай, чао. Защо е въобще да го Чао. казвам? Тига, бе. Не, това никога не съм го казвал. Чуваш ли? Какво не си казвал? Никога не съм казвал. Първо, че даже... Никога не е казал. Не се ебам никога, аз не обичам да псувам първо. И то до други хора, които даже не познавам. Би било грубо. Мишо, ти си, бе. Аз съм някъде, където никой не знае. Видях някой! Сашко, ето те, пич, ето те, Сашко. Дай ме там, на тука, Мишо. Мишо, за тебе! Дай, бързо бегай! Айде, Какво? айде, Мичо, чао. Чао, айде. Мишо не е казал, стига, бе. Чао, Мичо. Не, няма чао. Чао, казвай. Защо? Аз се извинявам, ако съм казал нещо, ама нищо не съм казал. Наистина се извинявам, ама нищо не съм казал. Защо той ги качал и Мишо каза да се извинява, ако нещо съм казал, ама нищо не съм казал. Мишо, какво си Нищо казал? не съм Кажи ми. казал. Не знам кой какво да казвам. Си измисля тук ще. Мишо, намерих едно! Хванаме тоя. Сеш ли си тази снимка да ти я направихме? Да. Ще съм аки. Баба, спомняш ли си я? Еби, това беше всичко в моят клип. Надявам се ви е харесал. И ай, чао. Кога? Това са го правили преди 2 години.